Кино. Отвънка беше шум и светеха реклами. В афиша пишеше една човешка драма. Отвънка беше шум и конника на Крум се потеше от стискане в дланта ми. И стана тъмно. В белия квадрат лъва на метро сънно се прозина. И изведнъж шосе, след той гора и в дъното небе просторно синьо. И на шосето точно на завой се срещат две луксозни лимузини. Това е нашият герой и нашата героиня. След удара излиза джентълмен и взема в ръцете си челични като перце примрялото момиче. Отваря си очите. Те горят, премрежват се и гледат небосвода. Да видиш ти какво момиче, брат, като жребица от разплодник. В дърветата, разбира се, славей. Вали над тях спокойно синината. Примамлива и мека зеленей оттатък шанците тревата. Един размазан Джон целува сластно Грета, по устните му сладострастна лига. Стига. Къде е тук нашата съдба? Къде е драмата? Къде съм аз, кажете? В гърдите ни опряне за стрелба на времето барутно пистолета. Та можем ли да любим и скърбим с наивната ви лековерност? Гърдите ни са пълни с дим, а дробовете ни с каверни. Така ли срещаме на път любимите си, с лимузини? Изгрява любовта ни в труд, сред дим, сред сажди и машини. И после сивия живот, борба за хляб, мечти неясни и вечер тясното легло, в което неусетно гаснем. Това е то. Това е драмата. Останалото е измама.